как избирам моите наематели в Германия, Швейцария и България. Значи, нека започнем с Германия. Тук много важното е, че Германия е регулиран пазар и вие може да изисквате различни документи. Има три вида неща. Първото е, може да изисквате документите, декларацията за заплатите на дадения човек. Демек, може да видите колко пари той прави и да видите дали найема спрямо тези пари ще е около 30%. 30% на мен ми е границата, защото всичко над това финансово няма да направи нещата стабилни за този човек. Номер 2, това е да вземете референции от неговите наемодатели. Демек, предишни наемодатели, защото в Германия всеки човек наема, супер малко хора имат собствени жилища и тук вече може да питате, вие дайте ми телефона на твоя наемодател, предишен, и на практика се свържете и да зададете въпросите, които искате да зададете. Сега, трето нещо, което е много важно за Германия, е, че имате така наречената шуфа. Какво е това? Представете си каквото е ЦКР в България, което е Централния кредитен регистър. В Германия имате такова нещо наречено шуфа, което е същото и вие може да кажете на този наемател, дайте ми шуфата ви и да видите дали той има позитивни неща в шуфата, да ме позитивно всичко е плащал, сметки, телефон, ток, финансови кредити и така нататък, или има негативни. Вие не виждате детайли, демек нямате информация за той какво точно прави, но виждате дали в последните 10 години си е плащал сметките. И това е един страхотен метод да знаете той всъщност ще си плаща ли сметките или няма да си плаща сметките заедно с вашия наем. Другото, което аз правя, е да говоря с човека, да видя какво гражданство има, откъде е, защото Германия има наплив на имигранти, които някои са уникални, други не са толкова уникални. Демек, трябва да видите самия човек, как се държи, от кога е в Германия, какви са му плановете, има ли виза за Германия, между другото, защото ако той не е в Европейския съюз, там изискването са други. Така че внимавайте с начина на те, кои са, откъде са и защо са и какви документи имат, заедно с тези три неща, които аз вече обясних. Така, как това се съпоставя към България? България, съжаление, не може да искаме на хората заплатите и да виждаме какво правят като пари, но това, което може да питаме е горе-долу какъв процент, който вие плащате като наем спрямо вашия доход, и вече всичко над 30% ви казах, че по принцип въпросително аз не би го направил, защото това не е финансово стабилно по принцип. Сега, второто нещо е, питам за референции към други наемодатели или приятели дори. Искам да говоря с възможно най-много хора, за да разберете какво са правили, и това е хубаво да го направите на момента, а не да им давате време да се подготвят.